Здравейте! Шоколадът е универсален лек и предизвиква добро настроение, създава чувство на уют и ни кара да изпитваме щастие. Не случайно по Коледа една от най-използваните съставки в кухнята е именно шоколадът. Днес ще направим много лесни и изключително вкусни и топящи се в устата шоколадови бисквити. Това са най-бързите и лесни бисквити, които съм правила напоследък. За тях ще са ни нужни изброените на екрана продукти. Списъкът с продукти и инструкция за приготвянето на бисквитките ще намерите и по-долу в описанието под това видео. В съдна водна баня разтопяваме маслото и шоколада. Разбъркваме внимателно до получаването на хомогенна смес. Докато разтопените масло и шоколад се охлаждат, разбиваме с миксер в купа двете яйца с цялото количество захар и ванилията. Разбъркваме, докато сместа стане светла и започнат да се появяват балончета въздух в нея. Когато ни се стори, че сме получили желаната смес, продължаваме да бъркаме още 2-3 минутки за всеки случай. Добавяме маслено-шоколадовата смес и разбиваме до пълно смесване на съставките. Купа разбъркваме получената смес, всички останали съставки и продължаваме да разбъркваме на ръка, докато цялото брашно се поеме и получим гладка консистенция. Тестото ни трябва да е полутечно и доста гъсто. Постиламе хартия за печене в голяма тава. С лъжица за сладолед гребваме по една топка от сместа и поставяме върху хартията. Оставяме поне по 5 см между топките, защото при печенето всяка от тях ще се разлее до формата на бисквитка с диаметър около 7 см. Печем около 10 минути на 170 градуса с вентилатор, предварително загрята фурна. Когато бисквитките са готови, те все още ще са меки и ще ни се струва, че им трябва още време да се пекат. Сега е момента да ги извадим. И след минутка, с леко завъртане, внимателно можем да ги отделим от хартията за печене. Поставяме ги върху скара да се охладят. Непременно опитайте! Бисквитките са страхотни! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Не забравяйте да се абонирате за канала. Бъдете здрави и се радвайте на малките неща!